Мащабна полицейска акция в старозагорското село Хан Аспарухово. Причините. Повече хора в отдел озеленяване и повече еднопосочни улици в града. Нова схема на телефонни измами. Каква е тя? Новините сега. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Екатерина Михайлова. Мащабна полицейска акция се проведе рано сутринта днес в село Хан Аспарухово. Иззети са 30 кубика незаконна дървесина. Подробностите. Около 30 кубика незаконно добита и съхранявана дървесина беше иззета в старозагорското село Хан Аспарухово при полицейска операция. В нея участваха 70 служители на МВР и на Държавно горско стопанство Стара Загора. Проверени са над 60 къщи в ромската махала. По случаите са образувани 8 досъдебни производства, съобщи комисар Илиян Илиев, началник на сектора охранителна полиция при ОД на МВР Стара Загора. Служителите на Държавно горско стопанство са съставили 10 констативни протокола. През последните седмици имаме доста сигнали. Ние също сме проверили горски територии около село Хан Аспарухово. Констатирали са множество нарушения в горски територии и затова направихме тази съвместна акция с областна дирекция на МВР, за което ми благодаря. Полицейската операция протече спокойно, без нарушение на обществения ред. Чист град ли е Стара Загора? Да очакваме ли нова транспортна схема? Ще има ли разширяване на зелената зона и нови еднопосочни улици? Попитахме заместник-кмета Йордан Николов. Стара Загора вече е град на челните места по честота на въздуха, категоричен е Йордан Николов, заместник-кмет по транспорт, обществен ред, екология и честота. В момента сме в челните класации по честота на атмосферен въздух в цяла България. Смея да го твърдя, защото през последните две години имаме единствено 4 пъти надвишаване на нормите на фини прахови частици, а по останалите показатели сме в абсолютно всякакви норми. Това го направихме благодарение на усилията, които положихме в тази посока. Няма да ги повтарям, защото през времето и през последните няколко години сме говорили много на тази тема. Но ще кажа какво предстои да направим още за да подобряваме още и още тези показатели. Това е участието ни в програма LIFE. Те е с бенефициент Столична община. Участваме заедно с Бургас, Велико Търново, Монтана и ние за подмяна на печките на твърдо гориво с модерни котлета на газ или на пелети в еконорми. Програмата ще бъде на три етапа, като в първия етап предстои да бъдат закупени и монтирани 6 станции измервателни, които ще бъдат калибрирани, модерни и ще бъдат поставени на различни места в нашия град. Те ще бъдат и местени периодично, мобилни, да, за да се видят къде са проблемите от горенето на твърдо гориво по квартали навсякъде. След това този етап ще е около година и половина. Втория етап също година и половина предстои да бъдат обучени екипи, които да разговарят с гражданите, да могат да ги убедят, че е необходимо това нещо да се направи. В момента се изготвя проект за модернизация нова транспортна схема на Стара Загора от Българо-полско сдружение, което ще предложи варианти и обществено обсъждане. Разработен е и генерален план за организация на движението и след пускането на моста към квартал Кольо Ганчев, информира Йордан Николов. За зелена зона, господин Тодоров, за сега няма убеждението, че трябва да се разширява. Но главният архитект и неговия екип работят сериозно върху генерален план за организация на движение. Знаете, че това, което го направихме в централна градска част с еднопосочните улици, ще остане в този генерален план. Имаме проект за
подобни еднопосочни улици за нова организация на движение на изток от булевард Патриарх Евтимий. Това ще го введем, може би, преди да бъде изготвен генералния план, като това ще бъде също включено в него. Значи още да очакваме през първите 6 месеца на 2019. Абсолютно. Още в началото, след като бъде пуснато мостовото съоръжение и бъде изграден локално платно от посока ляво по Патриарх, дясно по Патриарх Евтимий по Христо Ботев, около Наркоп Стара Загора, веднага ще бъде направена новата организация за движение в тази част. Казвам, одобрение проекта, минало е през КАТ, минало е през обществено обсъждане и така нататък. Готови сме. Камери във всеки парк на областния град, административна реформа в сектор екология, който ще бъде попълнен с още специалисти за грижа на зелените площи, нов общински приют за бездомни животни и кръгови движения на места, където е възможно, част от приоритетите в ресорите на заместник мета. Започват строително-монтажните работи за създаване на културен център за талантливи деца в Стара Загора, който ще разполага с камерна зала, зала за експозиции и музикален магазин. Те включват основен ремонт, преустройство и въвеждане на мерки за енергийна ефективност на съществуваща сграда в центъра на града. Имотът, дарен на община Стара Загора от Мария Жекова, е с данъчна оценка над 1 милион лева. Центърът ще носи името на нейния покоен брат, професор Петър Жеков, виден общественик, композитор, писател и учен генетик, носител на званието почетен гражданин на Стара Загора. За изпълнител е избрана старозагорската фирма Зара Строй ООД, която трябва да завърши обекта за 180 календарни дни. Стойността на договора е за над 904,7 хиляди лева с ДДС, с включени 8% непредвидени разходи. Предвидено е игралната зала до момента да се превърне в камерна зала с обем около 360 кубични метра, с добра акустика и 48 места с тифиращи се столове с лека метална конструкция, които ще се съхраняват в помещението, оформено след затварянето на съществуващия отвор в пода до стълбището между сутерена и партера. Което пред залата ще има гардероб и помещения за портиер и техника за телекомуникации и видеонаблюдение. На мястото на магазина в източното крило ще се разположат изложбена площ и музикален магазин. Предвижда се възстановяване на зазиданите отвори за врата и прозорци по южната фасада към улица Генерал Гурко. Офисът на галерията към залата ще се ползва за гримьорна, а в камерната зала ще се изгради подиум за изпълнителите с дървена конструкция и дюшеме. С цел затъмняване на залата се предвиждат външни рулетни штори, таванът в залата ще бъде окачен, а хлътналите части ще бъдат обшити с акустични пана. На нивото на камерната зала се предвижда тоалетна за лица с намалена подвижност. За осигуряване на достъпна среда се предвижда асансьор, разположен в двора в ъгъла на сградата. На втория и третия етаж ще се разположат кабинети по музика, актьорско майсторство и рисуване. Сградата ще бъде противопожарно обезопасена и топло изолирана. На нивото на сутерена зазиданите прозорци по южната фасада ще бъдат отворени и ще се възстановяват английските дворове към тях. Съществуващата компрометирана тухлена ограда ще се демонтира и ще се изгради нова ограда с стоманобетонови колони и метални пана между тях, на които децата ще могат да експонират свои художествени произведения. Предвижда се облицовка от гранитни плочи по бетоновите части на оградата. Към улица Генерал Гурко оградата ще е ажурна с метална плъзгаща врата за достъп към двора. Подовата настилка в фоето в изложбената зона и коридорите ще бъде от гранитни плочи, а за учебните стаи се предвижда ново дюшеме. Съществуващите керамиди на покрива ще се подменят, както и компрометираните части на дървената конструкция и дъсчената обшивка ще бъде положена хидроизолация. Фасадите ще бъдат топло изолирани и ще се оформят отвори към булевард Методий Кусев и улица Генерал Гурко, като съществуващите от 1939 година архитектурни елементи конзоли и главен корниз при стрехата на сградата ще се запазят. Под сокола на всички фасади ще се изпълни мозаична мазилка. Камерната зала и музикалните кабинети ще бъдат звукоизолирани. Нова схема приложиха телефонните измамници в Стара Загора. Освен добре познатият сценарий помощ на полицията за залавяне на АО престъпници, те сплашиха жертвата си с убийство.
Пострадала е 61-годишна жена от Стара Загора. На 8 декември на домашния телефон след разговор с мним полицай се обадила непозната жена. Тя заявила, че отдавна следят възрастната старозагорка, знаят къде живее и че ще бъде убита, ако не даде всички пари, които има вкъщи. Потърпевшата пуснала през терасата на дома си дамско портмоне, в което имало 18 000 лева, 50 британски лири, 280 евро и 50 долара. Над 120 сигнала е разгледала през 2018 година Комисията по безопасност на движението в община Стара Загора. Комисията по безопасност на движението към община Стара Загора е разгледала общо 17 предложения и сигнали от граждани и институции на последното си заседание. Подадените заявления са относно монтиране и антипаркинг елементи на предпазни парапети по тротуари с цел ограничаване достъпа на превозни средства, обезопасяване на райони около детски градини и учебни заведения. Разгледани са и предложения за въвеждане на забрана за паркиране в определени участъци на града, за промяна в режима на работа на светофарна уредба, за изграждане на изкуствени неравности и други. Комисията по безопасност на движението излезе с положителни становища за някои от предложенията. За други бе решено да бъдат пренасочени към компетентните органи. През 2018 година са проведени 6 заседания на Комисията по безопасност на движение към община Стара Загора, на които са разгледани общо 121 предложения и сигнали от граждани и институции. В състава на комисията са включени служители на община Стара Загора, общински съветници, представители на сектор Пътна полиция при ОД на МВР, Общинска полиция, областно пътно управление, областен отдел автомобилна администрация, град Стара Загора. Председател на комисията е Йордан Николов, заместник кмет по транспорт, обществен ред, екология и чистота. Община Стара Загора предоставя безвъзмездно спортна зала Иван Вазов за провеждане на благотворителен коледен концерт в подкрепа на Бебе Мая. Събитието, което ще се проведе на 16 декември неделя от 16 часа, ще се включат над 70 деца. През ноември Общинския съвет в града отпусна еднократна финансова помощ в размер на 4000 лева, която да подпомогне родителите Десислава и Христо Христозови. В Стара Загора отбелязват с изложба 125 годишнината от рождението на живописецът Васил Тодоров. В експозицията са включени 32 живописни произведения, които ще останат в художествената галерия до 10 януари. На 11 декември от 18 часа в художествената галерия в Стара Загора ще бъде открита изложбата Васил Тодоров 1893-1977, посветена на 125 годишнината от рождението на художника. Първо, това е един реверанс на Стара Загорци към паметта на Васил Тодоров, тъй като тази година се навършват 125 години от рождението. Второ, да припомни на Стара Загорци, че това е една от личностите, които половин век отдават на културния живот на този град. Трето, да го свързваме с ония динамични години, 30 години, в които Стара Загора е олицетворение на активен художествен живот. И още нещо, известно време, той е председател на Съюза на художниците в Стара Загора. Художник, който основно има отношение към живописта и най-вече към портрета и пейзажа. И още нещо, Васил Тодоров е една от ония фигури, които през 20-те и 30-те години повдигат завеста към магията, наречена изобразително изкуство, на редица млади хора в този град. Тъй, че тази изложба е от една страна напомнение за една от фигурите в културния живот на Стара Загора, второ, за няколко поколения поне художници. Това е срещата с един творец, който има отношение не само към културния живот на този град, а и към утвърждаването сред центровете на изобразителното изкуство в България. В експозицията са включени 32 живописни произведения. Обхващат периода между 22-та и 75-та година. Картините са, част от тях са притежения на Старозагорската галерия, другите на Казанлъшката галерия, творби от колекцията на наследниците. Но това, което надявам се, че ще впечатли не само публиката, но и голяма част от неговите колеги, е дългият творчески живот. Защото ако преди малко споменах
77-ма година, като година, в която той се отива от този свят, то нека да припомня, че до две години преди това, 75-та година, той създава една цяла серия от произведения, което означава, че на 82-3 години той активно работи. Изложбата ще остане подредена в галерията до 10 януари. Рождествена игра за деца до 7 клас ще се проведе на 16 декември на Античния форум в града на Липите. Организатори са Сдружение Изследовател и Община Стара Загора. Сдружение Изследовател и Община Стара Загора организират игра на открито за децата на града, която ще ги потопи в историята на Рождеството с силна доза зимно празнично приключение. Тя ще се проведе на 16 декември от 10 до 14 часа на Античния форум Августа Траяна. Рождествената игра «Откри подаръка» е за участници от 1 до 7 клас, които ще се сформират в отбори от по 6-ма и ще преминат през различни предизвикателства и игри, ще решават загадки, за да познаят парола, която ще им помогне да открият подаръка. Играта отнема около час и половина. Най-късно желаещите могат да се включат в 14 часа, съобщават организаторите. Те предупреждават участниците да се облекат топло. Входът е свободен. По време на играта ще бъде организиран и благотворителен базар, на който ще се предлагат празнични картички и сувенири. Със събраните средства ще се закупят памперси и детски храни за бебетата в звено майка и бебе към комплекса за социални услуги Стара Загора. Спортните вести. Берой наделя като гост на Ботев във Враца с 1-0 в двубой от 19-ти кръг на първа професионална лига. Единственото попадение в срещата бе дело на Мартин Камбуров от Дуспа в 23-та минута. Другия старозагорски тим Верея загуби с 0-1 домакинството си на ЦСКА. Баскетболистите на Берое победиха като гост тима на Балкан Ботевград 90-82. Срещата бе от 9-ти кръг на Национална баскетболна лига. Берое постигна изключително ценен успех като гост над Балкан Ботевград с 90-82 в матч от 9-ти кръг на Национална баскетболна лига. Най-резултатен за беройци бе Александър Янев, който изигра и най-силния си матч от началото на сезона, записвайки 26 точки. С по 14 завършиха американците Конър Франкамп и Адонис Файлър. За съжаление, Далин Бачински опита да загрява преди матча, но почувства болки и не успя да вземе участие в срещата. Двобоят започна равностойно, след като домакините доведоха в средата на частта наставникът на Берое Любоминчев взе прекъсване, след което неговите играчи се преобразиха и направиха впечатляваща серия от безответни точки, благодарение на които спечелиха първата част с 26-17. В тези минути нашите осъществиха страхотни атаки, при които на няколко пъти Лайт и Ваклинов забиха зрелищно необезпокоявани в противниковия кош. Вторите 10 минути продължиха тенденцията за силна игра на Берое и в един момент след тройка на Ники Стоянов Зарали излязоха напред с цели 13 точки. Впоследствие преднината на старозагорци продължи да се увеличава и на полувремето резултатът бе разгромен в наша полза – 59-37. След почивката домакините изравниха играта, но това бе добре дошло за зелените от Стара Загора. Резултатността и за двата тима бе ниска, което даваше възможност на Берое да поддържат комфортна преднина от повече от 20 точки. Третата четвърт завърши наравно и така 10 минути преди края Берое отново водеше с 22 точки. В заключителната част на срещата играчите на Берое демонстрираха своята характерна за този сезон слабост да се отпускат в края на мачовете. Това позволи на Балкан да намали двойно разликата 3 минути преди края. За щастие, устремът им бе спрян и в крайна сметка Берое изкова важния успех с 90-82. С тази победа зелено-белите вече имат 6 победи и 2 загуби, с които водят пред Балкан за третото място. В следващия кръг беройци почиват. Женският волейболен клуб на Берое Стара Загора постигна ценна победа срещу ЦСКА София. Старозагорки изиграха отличен двубой и надделяха категорично над съперничките си с 3-0 гейма. Волейболистките на Берое изиграха отличен матч при домакинството си на ЦСКА София и съвсем заслужено спечелиха категорична победа с 3-0 гейма в спортна зала Иван Вазов. Матчът започна с добро темпо, като румейките играха равностойно в първите минути на срещата. След изравняването при 7-7, момичетата на Петър Дочев изцяло поеха контрола над играта, а капитана Веси Григорова затвори гейма при 24-14.
втората част премина под диктовката на домакините. Отличната игра в посрещане, точки от блокади и в атака предопределиха изхода й, а беройки позволиха на противника си да реализира само 15 точки. ЦСКА започна силно третия гейм и дори водеше до 14-та точка, но Берое успя да преодолее изоставането си и на свой ред дръпна в резултата до 25-17, за да спечели в този кръг от женската надпревара с категоричното 3-0. Топ реализатор бе Ваня Върбанова с 14 точки. 12 добави Хелена Перич, за ЦСКА Ивета Станчулова приключи с 11 точки. Имаше спокойствие в състава и тази увереност в собствените сили доведе закономерно до резултата, коментира след срещата старши треньорът на Старозагорки Петър Дочев. Берое е на втора позиция в класирането. В следващия си двубой на 11 декември Старозагорки отново ще играят у дома. От 18 часа е петият кръг от първенството, а гостува тимът на Левски София. Вторият двубой за седмицата пък е в събота, когато момичетата от Берое ще гостуват в Димитровград на местния Раковски. Завършваме с важно съобщение. Утре спират движението в централен участък на булевард Руски. На 11 декември от 7 часа и 30 минути до 18 часа и 30 минути се спира движението на всички видове транспорт по булевард Руски в участъка между улица Христо Ботев и улица Генерал Гурко. Промяната в движението се налага поради извършването на строително-монтажни дейности. Движението на обществен транспорт ще се осъществява по обходен маршрут. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация четете на сайта ни zagoranews.bg. От мен е Катерина Михайлова. Спокойна вечер!